Здравейте! Приятно ми е да ви представя новите продукти на Hunter. Намираме се в момента на изложението, което е в Италия. Традиционното изложение EIMA 2024 година. Както виждате, Hunter представят новите продукти с изключително красив и приятен щаб, който в момента имаме възможност да ви покажем. Искам в момента да ви презентирам новата серия на Duzat MP Rotator, която е най-новия продукт от серията на компанията. Това е моделът 820. MP Rotator 820 е създадена за да покрива сегмента на моделите MP800 SR и 815, като нейната основна цел е тя да се използва за да покрива радиуси от 4,70 до 7,10 метра. Реално тази дюзя има в различни варианти: 90 градуса, 90-210 и 360 градуса. Основна нейна функция е, че тя има сравнително малко по-висока поливна норма, която позволява спокойно да я комбинираме от семейството на дюзите MP800, като съответно тази дюза намира приложение в една обща инсталация, която да работи едновременно с тях и ни позволява да комбинираме тези дюзи по такъв начин, че да имаме радиус както от 3,6 до 7,10 метра. Препоръчваме ви да ги използвате за системи, които тепърва ще изграждате в комбинацията от семейството на MP800. Благодаря за вниманието.